играеме на тази игра, на където трябва да тренираме. Така, влизам. Там ще да бъде по-това. За сега сме на втори свят, хора, да знаете. Да, съм играл. Тук ама трябваше да снимам видео за първа част. Как тренирам. Но това ще е... По принцип това е втора част. Ама е първа. Имам Legendary Aura, ми се падна вчера. Ми се падна Snake Breath. Трябва да се намаля тук звука. Пълна тишина. Ей, то ме откръгна пътечката. Събираме 500 000 сила. Не такова стамина. Никакъв е просто толкова малко. Не искам. Факт той защо се телепортира? Или не се телепортира, не знам изобщо. Не дай почва дупата лъжа. Сега малко трябва шоудърсите. Колко ми е шоудъра? Шоудър. Да. Тук трябва всичко да ми е за рока да ми е на 100%, за да мога да отида в третия свят. Чакай, автотрен, че го купих. Да. Сега. Recommended една точка. Тук ми трябва 2 милиона. Ама аз мога да вдигам по 2 милиона. Хора. Като ми е автоматическо. Дайте да видим какво имам. Значи шоп. Не, хора. Гледайте сега. Ако имах... Чакай, не, нещо да видя тук пасовете. Yes. Плюс 25 кешега. Супер много е това. Чакайте да излезна от шопа. Че нещо шопа не ми излиза. Чакайте да се разсетна. Не съм се разсетнал. 6, значи. От точка просто това. Ето първия апдейт. Това е втория. Аз почнах да игра от втория. И след това изоставих играта. Стамина ребаланс. Мутант. Тотал. Ню. Миниксо. Няма ли да има нюка? Ама това е летен. Join Red, Green, Blue, Yellow. Best Event End. Тук е Added New Auras. Added Skip Tutorial. Check info, не знам. Daily. Гледайте хора, през това време ще врътваме. Представете да ми се падме с това снег, точно на първото на Legendary. Ми е тикнало просто невъзможно. Fries Day. Rage нещо. Каквото Rage не знам. Тауре. Такова. Дай въртим 89 парички още аз.
ще ми спадне. Дайте последно въртение, отивам. Връща. Бро, кършат марка е гачи, каква е яка. А това какво е подява? Тия миел. Пърпъл нещо. Работа. Това ми е 10 милиона, колко бързо. Бро, защо се прибих на земята? А, да, аз съм се ресетнал. Шолдърите. Чакай, колко са ми шолдърите? Па то шолдърите вече са ми на 100. То тук е по принцип така начин. Айде, хора. Калвесите са много важна критика просто. Тя за калвесите. Сме, че е празно за калвесите. Сега просто пускам автолот. И сега. Шалом. Не, аре да повратваме. То по принцип ще ми дава. По принцип ще си имам парички след това много. Да я въртваме сам. До 60 000 парички трябва да имам. Значи такива аури имам. Оранж аури има така. Утре какво? Супер сайнал. Че съм цъкнал на тази грешна аура. Че трябва да се врътне първо. Постана! Премина една яка аура. Ето го, това кършат. Ето, тая твайка, тая аура. Само, че надмина Legendary аура. Бро. Аз там тренирам още. Просто е кършат марк. Кършат марк май беше това, да. Не трябва никак да е повторката. Айде имаме още 2 въртения макс. Дори 3 ще въртат на 3 въртения. Още едно бонус за въза. Дай. 2 въртения ще ни останат. Не искам да ми се падне така конкюлър. Аура. Ту надмина Legendary, видяхте ли? Някаква Super Saiyan Good надмина. Пак ми надмина това. Про 1% подними се. Дай последно въртение за вас, това да го върна, че забравих. Доведе. Legendary, please. Искам Legendary. Няма да е Legendary повторка. Аз всичките дефолти имам. Всичките тези комонове имам. Освен Orange Aura. Калвесите вегаци как ги апгрейдна. 3 милиона вече ги качих. Какво е това по дяволите? Силата ми е 5 милиона аура. Не, това е силата, т.е. Бро, калвесите. Остава 2. АБС и трицепсите. АБС-то сега ще видя къде е. Трицепс. На мен ми трябва. Трицепс, ето го. Дайте. Хора, по-хубаво аз ще се върна, когато направя всичко, за да не правя толкова дълго видеото. Аре. За ваша 1 секунда, за мен някъде 10 минути, 5 минути. Айде. Бай. Остава ни последното. АБС-то просто трябва да направим това. Тук май е АБС-то. Знам там къде е. Тук. Трябва. Това е АБС-то дали? Това е АБС-то бе. Аре. Аз го апгрейднах. Всеки път, като го апгрейдвам, става повече и повече. Сега разбрах. Апгрейдвам от 35 000 и го използвам.
Така няма какво да харча такова, да харча 599 робокса. Давай, газ. Не искам това. Маша бъде добър като... Опа, аре, движи се. Про 2% ми остават за това. 1% още. Айде, хора. Отиваме в новия свят, хора. Чао, втори свят. Чао. Обичаме те. Гъмове. Ден гъм. За късмет, че имам 10 000, още повече от 10 000 пари. Защото това трябва да се купи дори. Ако беше апгрейдват 40 000 готово, аз съм просто заминал. Аз дори се телепортирам. Аз забравих, че трябва да се телепортирам. I see you smoking through a lot of you. Хора, вие първо виждате, аз се закривам. Значи. Ще скипне да гледам. Така. Вие видяхте, чакай да позавъртя. Сега съм аз. Туду, гати яко. Много е яко. Навънка. Аурите са скъпи. 2500 направо е нормално. Някакви имат силни аури тук. На база, че тук просто да позная. Да, 1 милион просто. Тук колко се рекомендува. Не, аз мога да видя максимум 20. Да я автотрен. Знак къде отивам. Къде си стамина? Това лудо ли е? Лудо ли е толкова? Да кажа. Това качва много лудо. Това просто качва ненормално. Ненормалната скорост на света. Просто ще съм много бързо. Аз съм такъв. Плоста с гащите ми. Но вижте по колко качвам просто. Да, аз ще кача 1 милион сила просто. Бъй метал, мога да купа някакъв метал. Тялото ми почва от начало. Чекам, аз съм от начало. Не ми пука, просто вижте по колко ще качвам. Не бе, искам си сменя цвета на кожата. Гадно и съм тъмен, аз нищо не виждам, така няма да бежам от кожата ми. Кастъм. Много странно. Просто така начин ще качам. Чакайте. Записваме в комфортното. Искам да ги направя вече по 20 милиона, всичкото да е по 20 милиона.
Хора, спирам видеото и ще го пусна, когато събера за 85 000. Дайте да видя доколко трябва да бъда до 85 000. 17 милиона трябва да ми е всичко. Окей, значи пускам автотрайн. Аре, бай. Хора, това е видеото. Аре, бай. Ще има много след 2 години ще има ново видео. Не знам кога ще има ново видео. Аре, бай. За какво излезнах? Аре, бай.